Здравейте, вие сте с канала Здрав дух, аз съм Светослав и в този канал споделям своето отслабване. От началото му до сега съм свалил 16 кг, тежах 103, сега съм 87 и целя да постигна тегло от 80 кг. Така че, ако и вие сте с наднормено тегло и искате да отслабнете, в този канал ще можете да научите много за храненето и за тренировките. През годините винаги съм напълнявал лесно и съм търсил най-различни начини за отслабване, най-различни видове тренировки и хранителни режими и съм разбрал кое работи повече и кое по-малко и кое трябва абсолютно да се избягва, защото е вредно. Има и такива неща. Вчера ми се обади един приятел, който тежи 120 кг и каза, че ме е видял и едва ме е познал, защото съм се променил много и искаше да разбере как съм го постигнал. Каза, че му е много трудно и говорихме 1 час. В този клип ще се опитам да ви обясня нещата за малко по-кратко време. Най-вече говорихме за хранене, защото движението е ясно, нали? Избираме си или спорт, който ни харесва, или караме колело, или бягаме. Ако нищо не можем от изброените неща, поне гледаме по час и половина на ден да прекараме в ходене без да спираме. Не, ако съм работил на крак, значи съм окей. Не, щом съм с наднормено тегло, значи не съм окей. След работа или примерно аз в обедната почивка час и половина карам колело, не стоя да ям чипс, както някои колеги примерно. Мисля, че всеки от вас знае, че ако ядем много малко, ще отслабнем 100%. Във Втората световна война в лагерите хората, които са били затворени там, няма човек, който да е бил останал пълен, всеки е отслабнал. Имаме 2 варианта, или намаляваме яденето, или увеличаваме движението. Ако ги комбинираме, което реално е нашата природа. В природата човека не е създаден да лежи постоянно или да седи пред компютъра, е създаден, ако иска нещо да яде, да отиде да ловува или на полето да работи, да се труди, за да изкара нещо за хранене. Има един български политик, който така е с наднормено тегло и беше отслабнал рязко, вероятно с някаква такава строга диета и след това доста бързо си възвърна килограмите, ако не и повече. Така че е хубаво не да спазваме строги диети, които работят много за кратък период, а е хубаво да си изградим план на хранене, който да можем да си спазваме потенциално дълго време, цял живот. Начина е да продължим да се храним по същия начин, да ядем храните, които обичаме, просто да намалим количествата. Имайте предвид, че мазнините имат най-голям брой калории. 1 грам мазнина има 9 калории, докато въглехидратите и протеините имат по 4 калории всеки 1 грам. Значи много по-лесно е да прекалим с мазнините. Има доста жени, които като готвят, слагат олио в яденето на око. Ето, това е един от начините за гарантирано отслабване, да започнем да измерваме колко олио реално сипваме. Аз знам от личен опит, че в една супена лъжица, когато сипя олио, има 14 грама. Ако изям повече, после ще компенсирам, ще ям по-малко въглехидрати, за да може да се стремя към зададения брой калории, който искам да постигна. А как съм разбрал колко калории искам? За първия месец просто
без да намалявате нищо. Ядете както си ядете по принцип и си записвате от етикетите на храните, от, примерно, за нещо нямам етикет, пише в Google 200 грама спагети, колко калории имат, колко въглехидрати имат, колко мазнини имат. Първия месец само си записвате и придобивате горе-долу представа колко ядете всеки ден. И оттам вече вие знаете, че за да сте 120 кг изяждате по примерно 3000 калории на ден. И първата крачка е да намалите количеството, да изяждате по 500 калории на ден по-малко. И да следите за 2 седмици промяната. Ако отслабвате, супер, продължавайте да ядете по 2500. Ако не отслабвате, намалявате с още 500. Започвате по 2000 и да видите какво ще стане. Обаче тук не трябва да... Ако лъжете някой, лъжете себе си. Аз за себе си спазвам доколкото мога и понякога и мен ме канят на пица приятели, с които не съм излизал от много време. Изяждам я тая пица, примерно на обяд. Обаче после записвам си калориите, записвам си мазнините, въглехидратите и протеините. И за този ден мога да изям само една салата след нея. И нищо друго, ако е била голяма и мазна пица. Повярвайте ми, когато започнете и видите резултатите и отслабнете, ще се засищате и с по-малко. Няма да ви е нужно толкова много. И реално ние не ядем достатъчно, колкото ни е нужно. А ние прекаляваме, затова сме с наднормено тегло. И защо прекаляваме? Примерно, работил съм цял ден и изморил съм се. И като ям, яденето ми доставя удоволствие. И заради удоволствието продължавам да ям, въпреки че аз вече съм се наял. Имам риск от инфаркт, имам риск от инсулт и от високо кръвно. Аз лично цял живот съм бил с нормално кръвно, ако не и ниско. Когато тежах 103 кг преди няколко месеца, имах високо кръвно, бях започнал да имам. Чувствах си в ушите пулса и се чудех какво ми става и като си премеря кръвното, казвам, това не е нормално, аз трябва да се взема в ръце. Обаче повечето хора отидат на лекар, препиши им хапчета веднага, как може на 20, 30, 40 години вие да сте на хапчета за кръвно или постоянно за киселини, защо прекалявате с яденето и алкохол понякога и ти да си на хапчета цял живот още от млад. Това не само е несериозно към себе си. Аз ако се разболея, не вредя само на себе си, а вредя и на останалите около мен. Не изисква кой знае колко усилия, просто да свикнем, да се движим. Аз примерно правя 4 тренировки с тежести, тичам 5 км на седмица и в обедната почивка поне 2 пъти в седмицата карам час и половина колело. Понякога след тренировка също правя 15 минути, 20 до половин час кардио. Така че време имаме, важно е колко. Реално, за да отслабнем, всеки знае как, или увеличаваш движението, или намаляваш храненето. Въпрос е решителността, въпрос е, че не го правим. Толкова за днес, мисля, че достатъчно ви се накарах. Ще ви припомня мотото на канала. Започнете сега, не отлагайте за утре. Довиждане и до следващата седмица.